започвам да правя импровизирано дело. Ето е сега брадата. Това е задната страна, която е от вътрешната. Така, и това е външната страна. Така, сега аз съм си вкарал вътре отпечатъка и ако си го сложа тук, ще мога да отключа. Сега без отпечатък не може, както виждате, не става. Но от вътрешната страна можете. Ето, можете и да заключите като дадете нагоре. Ето така. Сега, ако ето това е мръднато нагоре, хубаво го вижте, означава, че от външната страна, ако нямате администраторска парола, не може да го отворите по друг начин. Така. Ето сега ще го дам пак надолу. Unlock. Така. Сега. Карвам си отпечатък. Unlock. Отварям си я. Влизам си. И тя вече е заключена. Не може повече да отворя. Само мога да я заключа. Ето така. Сега. Ще ти покажа как да отворите чрез телефон. Ето така. Отваряме. Ето това е приложението. И сега първо ще опитаме да отворим с код. Натискаме така на екрана и ми се генерира този код. Съответно, взимаме сега бравата. Въвеждам 5EDF. Това е индикация, че искам да отворя с код. И сега въвеждам съответния код. 4, 6, 1, 5, 0, 1, 2, 3 и натискам пак DS. Както сега вече мога да отворя. Той код е валиден за 5 минути. Сега, ако искаме да отворим през телефона без код, трябва да направим следното. Идваме ето на тая опция. Dynamic Password Unlock. Отиваме на вратата и въвеждаме 9EDS. След малко тук ще им покажа на телефона, че искаме да отворим вратата. Ето, получавам идентификация и натискам. И вратата се отваря. И вече е заключено отново. Така. Показвам сега другата опция с чипче. Ето, това е чип. Взимаме един чип и първо показвам, че не работи. Да, ми грешка. Не става. Добре. Сега трябва да го въведем този чип, да го запаметим вътре. Въвеждаме администраторското меню. Искаме P. Add user. И слагаме сега чипчето. Така, чипа вече е добавен. Сега излизаме. Така, вече сме излязли. Вратата е заключена. Слагаме чипчето. Чакайте, че тук съм мръднал
Ето това, и като съм го мръднал сега, даже и да слагам, чипа не работи. Виждате ли? Сега го слагаме. Отваряме. Слагаме пак чипа. Отваря се. Така. Искаме сега да въведем някаква парола. Примерно за някой. Пак влизаме в администраторското меню. Сега слагаме парола на този юзер. Айде, аз ще въведа 1, 2, 3, 4, 5, 6 тройки. Повтарям я. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 0, 1, 2, готово. Връщаме се. Сега. Пробваме да отворим с тази парола. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ETS. Unlocked. Ето. Отворихме я. Съответно, на телефона получаваме нотификации всеки път, когато е отворена вратата, с какво е отворена, с каква парола, в колко часа и така нататък. А и тук мисля, че на Records може да го видим. Ето. Password Unlock, Card Unlock, Remote Unlock с апа, Dynamic Password Unlock и така нататък. Сега, ако искаме да добавим потребител, който да е с пръстов отпечатък, по същия начин влизаме пак в администраторското меню. Готово. Връщаме се. И сега искаме да отворим вратата с този новия отпечатък. Ето готово. Така. Значи показахме чип, показахме парола, показахме пръстов отпечатък. За всеки случай имаме и ключ. Ако нещо се случи, нямаме батерия, например. Слага се ключа, завърта се и вече всеки може да отвори вратата. Има и друго, ето тук, ако няма захранване, ако нямате и ключ, може да подадете захранване допълнително. Ето от тук и да си свършите работата. Това е всичко. Ето с такива батерии. 4 пъти, 4 батерии, 3 пъти А. От тук има и ресет бутон. Така, друго видео ще направя как се конектва към апа, защото там е малко по-трудно да се направи. Или поне не е описано както трябва в описанието. Ами, това е. Чао за сега.